И Нася честита поредна титла с Марица. Как видя двубой с Лески? Еми, чакахме с много концентрация във втория гейм. Чакахме се. Чакахме сами да си бият. Но среща имаме един стон с тими, които се поставим добре. Финала, така че браво на тях. Какво чувство да станеш отново шампион? Какво чувство да станеш отново шампион? Еми, радвам се, защото цяло ми е просто голям труд. И не само за шампионска лига, така че това е едно награждение за целия. Представянето на Маритца през този сезон? Аз го казах вече един път. Когато спечелихме един мач в шампионска лига, това мисля, че и носи голям успех.